Здравейте! В това видео продължаваме с подготовката на бронята за боя и като цяло ще има много търкане. Продължавам да оформям кита с шкурка 120. One hour later. След което минавам цялата броня с 240. За малките неравности използвам финкит. Такъв не бях ползвал. Като цяло малко труден ми се видя за работа. И другия проблем е, че температурите са около 10 градуса и стяга доста бавно. След като го нанесох, почти всички малки дупки бяха запълнени и продължавам да търкам с шкурка 240. След нея минах на водна 400. Като цяло гледам навсякъде да може да мине шкурката, за да се захване след това новата боя и да не падне. Измих хубаво бронята.
тук навъл има една цепка, която я оставих. Там пластмасата е много тънка и не мога да я ремонтирам, защото няма място нито за някакви нитове, нито за лепене. И по-добре да остане там малка пукнатина, която няма да се вижда, отколкото да падне боята. Както казах, времето е студено, около 10 градуса е и този спрей доста трудно се нанася. Излизаше на капки и ми създаде доста проблеми, но я минах цялата броня. От около 20 метра изглежда доста добре. Отблизо винаги може и по-добре, но принципно съм доволен, като си има предвид в какво състояние беше тази броня. Това е за сега. В следващия епизод ще я боядисаме.